Стената, на която ще бъдат разположени част от кухненските шкафове, се нуждае от цялостно измазване. Първо се отстраняват всички нездрави участъци, които нямат сцепление към тухлената зидария. На тази стена има два вида повърхност. Едната е боядисана с латекс и попиваемостта ѝ е по-малка. Затова разреждаме грунда с вода в съотношение 2 части вода, 1 грунт и грундираме. Нанасяме по цялата повърхност. С особено внимание се отнасяме към каналите за кабелите от електрическата инсталация. С четка се нанася грунда и едновременно с това се премахват и малките частици от мазилка, останали вътре в канала. Втората част от стената няма никакви повърхностни обработки и основата е по-пориозна. Затова разреждаме грунда 3:1 и разбъркваме добре преди употреба. С нанасянето на грунда основата се обезпрашава и нейната попиваемост намалява. Това е от голямо значение за изсъхването на следващия материал, който ще се нанесе, тъй като едно бързо абсорбиране на водата, с която е разбъркан материала, неминуемо ще доведе до появата на пукнатини. Грундираме стените и каналите и в другите помещения. Преди да продължим, нека видим рекламите по BTV Action. Преди рекламите грундирахме стената и сега вече грунда е изсъхнал и стената е готова за нанасене на гипсовата мазилка. Първо монтираме така наречените майки на около 80 см една от друга. Това е най-отговорната работа, защото именно тези метални лайсни определят равнината на стената и ако те не са монтирани прецизно, има риск стената да бъде крива или да не образува прав ъгъл с съседната. Преди да се започне с измазването на стената, всички майки се нивелират и подравняват. Всичко това се прави докато материалът е още мек и могат да се нанасят корекции. След като материалът, с който са фиксирани металните лайсни, се втвърди, можем да подготвим и мазилката. Работим с ръчна гипсова мазилка, която се разбърква в определено количество чиста вода до получаване на еднородна смес без бучки. Мазилката се нанася върху стената отдолу нагоре с резки движения. Материалът залепва добре върху грундираната повърхност. Мазилката е за ръчна употреба и в нея са добавени специални добавки за по-добро сцепление с основата, както по стени, така и по тавани. Тя е на гипсова основа, но отвореното време е оптимизирано и е съобразено с ръчното нанасене около 60 до 90 минути, в зависимост от атмосферните условия.
Минималната дебелина на един слой мазилка е 5 мм, а максималната 50 мм. Ако се налага полагане на по-дебела мазилка, то тя се нанася на 2 слоя, като вторият се нанася след като първият е изсъхнал. Първото изглаждане на мазилката се извършва с така наречения хашмастар, който се движи по майките отдолу нагоре. Ако е необходимо, се добавя още от материала, до пълното изравняване на стената. Хашмастарът е широк и с него може да се отнема голямо количество от нанесената смес. След като стегне материалът, но все още може да се обработва, влиза в действие и трапецовидния мастар. С него се заглажда стената, като с отнетия материал се запълват неравностите по стената. Следва и изваждането на металните лайсни или майките. С трапецовидния мастар продължава заглаждането, като за запълване на мястото на майките се използва материал отнет от стената, а не прясно забъркан, тъй като материалът от стената е със същата консистенция като другия и така се елиминира възможността от получаване на пукнатини. За заглаждането на стената и за запълване на всички неравности следва операцията циклене. Тя се извършва с голяма шпакла или цикла, която се движи под ъгъл на стената и така част от отнетия материал запълва неравностите по стената. След като мазилката се е втвърдила, но все още при натиск с пръст поддава и по пръста не остава материал, се преминава и към следващата операция – заглаждането на стената с мокра гъба. Водата и триенето изваждат фините частици от материала на повърхността. Образува се така нареченото мляко. С голяма шпакла или цикла се заглажда стената. Така фините частици се вкарват обратно и повърхността остава гладка и здрава. След тази операция стената е с ниво Q3 на обработка на повърхностите, което прави излишно допълнително шпакловане с фин шпакловачен материал. Така с един материал и няколко лесни операции се постига идеално гладка стена. При обработката на каналите за кабелите на електрическата инсталация се следва същата последователност на работата. Запълват се с разбъркания материал, след това се заглаждат. За заглаждането се използва подходяща шпакла, вместо с мастари, които са подходящи при измазването и подравняването на мазилката по цели стени. С габираната маламашка с вода се минава по цялата повърхност, като целта е да не се отнема от материала, а да се изкарва млякото, т.е. фините частици на повърхността. След около 5 минути се заглажда с цикла. След това обаче тук е необходима финна шпакловка. Много неприятна е гледката на разбитите стени покрай новата дограма. Често именно смяната на дограмата е повод за началото на нов ремонт. И когато прозорците са монтирани и майсторите вече са си отишли, остават разбитите стени. Добре е да защитите прозорците с лайсни и найлон, но как лесно да ги обърнете, ще видите в следващите предавания.